Върти се. Върти се ту кладко и плавно, ту вихрено, лудо стремгливо. От север на юг и от изток на запад. През бури и слънце, през нощи и дни. През наши и чужди сърца и съдби. През радост и скърби, през смях и сълзи. Върти се, върти колело на живота. Животът е устрем и вечно движение. Още сме млади ние и още сме жадни. И още сме тука и още сме твои. Да няма застой, че застоя е смърт. А дълго ще бъдем ние мъртви.